С символична първа копка, община Велинград стартира изпълнението на мащабен инфраструктурен проект. Цялостно ще бъдат обновени 12 улици в квартал Каменица. Предстои подмяна на водопроводите на всички улици, които са заключени между улици Георги Кирков, Христо Смирнински и Мили Вискали в квартал Каменица. По тези три улици ние вече сме подменили водопреносната мрежа и това и за нас беше един от най-голямите приоритети във вътрешната им част да бъдат подменени водопроводите. Те ще бъдат подменени с високопроводими полипропиленови тръби. Изпълнението на проекта стартира от улица Владая, която от години е сочена за една от най-компрометираните в квартала. Подмяна на водопроводни тръби 3500 метра, V90 полиетилен. Срока за изпълнение е 365 дни. Надявам се да бъдем в срок обекта и надяваме се да най-малко да хората, които живеят, да не предизвикваме някакви неудобства. Кога започват реалните дейности по ремонта? Буквално сега, веднага. Цялостната подмяна на амортизирания водопровод от 60-те години на миналия век ще бъде извършена и по улиците Кукиче, Стража, Банска, полковник Борис Дрангов, Райна Княгиня, Неофит Трилски, Димитър Полянов, Николай Островски, Радецки и Гогол. По тези улици община Велинград ще подмени близо 5000 метра водопроводи. Поръчали сме и проекти за пътната част, за да може след като подменим водопроводите да извършим и дейности по асфалтиране на въпросните улици. На следващ етап ще бъде положен и асфалт, както и нови бордюри по тези улици, посочват от община Велинград.